Адам, че що за късно? Но с камера, с камера. Кой застал с камера? Трябва да се документира. Може ли с камерата Рано Рано, при това да снимаш с камера Рано Рано? Канал. Стисто с камера Рано Рано, съобичай да си включи играни. Държавен куклен театър Бургас е професионален театър за деца, основан през 1954, а 1962 година придобива държавния си статут. От тогава до днес героите на много български и световни класически произведения за деца са оживели под светлините на рампата на театъра. Цяла плеяда талантливи актьори с любов и ентусиазъм защитава престижен репертуар и овладява всички системи кукли в спектакли, създадени от най-добрите режисьори, сценографи и композитори на България, при чудесни условия за работа, завиден зрителски интерес и професионално признание от колеги и театрали. Със своите над 250 реализирани постановки, над 10 000 изиграни представления пред близо 3 милиона зрители, задгранични турнета в Европа, Азия, Африка и Америка, множество индивидуални и колективни награди от национални прегледи и международни фестивали, Държавен куклен театър Бургас се утвърдил като един от водещите в страната. Трупата поддържа репертуар от минимум 20 заглавия, като всеки сезон се създават 4 нови постановки и се изнасят близо 300 представления. Театъра разполага с модерна озвучителна и осветителна техника и 200 места. През 2002 година директора на театъра бе наградена от министъра на културата с плакет и грамота за приноса и в развитието на българския театър. През 2006 година Държавен куклен театър Бургас стана първият куклен театър, носител на учредената от министъра на културата награда за най-високи финансови показатели и изключителни творчески постижения. Един чудесен екип от професионалисти, административен, творчески и технически, с любов и всеотдайност създава облика на най-поетичния български куклен театър – Бургаския куклен театър. Куклен театър Бургас предлага огромно разнообразие от представления за деца. Репертуарът ни включва пиеси, създадени по класически световно известни приказки, български народни приказки, по съвременни автори, музикални шоута и други. А ето и някой от нашите заглавия. Забава в горската дъбрава. Yeah.
Малката елфа. Малката Майя обича да мечтае и фантазира. Един ден тя открива в градината едно малко приказно създание. Това е една малка елфа, която е закъсняла да се прибере в подземния дворец и плаче. Майя помага на малкото създание да се прибере. В отплата елфата й подарява вълшебна кърпичка, с която Майя ще може да вижда незримите същества, които живеят около нас. Така тя открива, че в къщата живее малко джудже и наблюдава нощния танц на приказните елфи. Но хората не бива да виждат елфите. Майя е разкрита и затворена в подземния им дворец, пазена от заядливия трол. С помощта на малката елфа, двете избягват в света на хората. Но тук пък малката елфа страда. Този свят ѝ е чужд и тя тъгува за своите. Така, след дълги изпитания, и двете приятелки разбират, че в живота понякога съществуват граници, които никога не биват да се нарушават. Хората трябва сами да открият незримото в този свят и само понякога да усещат съществуването му чрез сънищата си. Така Майя заживява като всички деца, но носи своята тайна в сърцето си. Тя вече знае, че незримото съществува. Режисьор Слави Маленов. Сценография Силва Бачварова. Музика Петър Цанков. Чакай, че пак ще си пия кафето, в движение ще се заливам. Няма, защото там е голямо разстояние. Знам, че цата е. Къде е това? Притани ми го. Една и съща градина ли ще играем? Моля? Една и съща градина ли ще играем? Колко представления? Две. Ами ако има деца, ще играем две. Ако няма деца, ще играем две. Хайде, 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 хайде. На здраве на цялата делегация. Седнете и се настанете удобно. Да започнем. Живял някога крал, който имал дъщеря на име Ана. Били черни и тя родила с красотата за цялото кралство. Майката на Ана, кралицата умряла... Двете принцеси. Две момичета. Две принцеси. Растат заедно. И какво от това, че Ана е по-красива от Кейт? Сърцето на Кейт е толкова добро, че и през ум не й минава да завиди на своята заварена сестра. Двете момичета са щастливи и се обичат. И всичко би било наред, ако не беше злата маща. Че никой, нищо и никога няма да ни раздели. Заклевам се. Заклевам се. Thank you.
Спектакълът е създаден по мотиви от едноименната английска народна приказка. Невероятно изящните кукли, марионетки, чудесното сценографско решение и перфектното актьорско присъствие ще доставят удоволствие на всеки ценител на изкуството на кукления театър. Още една красива история за победата на любовта над омразата, на добротата над егоизма. Автор – английска народна приказка. Режисьор – Емилия Маленова. Сценография – Силва Бачварова. Музика – Мален Маленов. Коня, какво казва? Снимаш бе, брато! После бабата нещо казала? Не така да снимаш баба с камера, като Маргарита Михнева си станала, като Маргарита Михнева си, молете се, не да снимаш. Гаси с камера, гаси ти камерата! Ай, ай, че идва, идем. Принцесата и свинарят. Красива, но капризна е малката принцеса Хенриета. Тя отхвърля славеят и розата, които княз Хенри и изпраща в дар, заедно с ръката и сърцето си, и предпочита бездушните играчки на кралския свинар. И не само това, принцеса Хенриета неочаквано се влюбва. И то в кого? В свинарят? Та той е толкова красив. Как ще завърши любовта на принцеса Хенриета и скрития под одеждите на свинаря княз Хенри? Ще стигне ли своя щастлив край? За перипетиите на тази любов ни разказва този малко смешен и малко тъжен, но много красив спектакъл. Автор – Ханс Кристиан Андерсен. Режисьор – Емилия Маленова. Сценография – Силва Бачварова. Музика – Петър Цанков. Малкият Мук. Малкият Мук е симпатично малко момче, което рано е останало без родители и затова търси онова, което му липсва в живота – обич и красота. Тайната на летящите чехли и силата на вълшебната тояшка, които открива в гардероба на своята зла господарка, му дават нови възможности да избяга от нея и да опита късмета си по света. И наистина успява. Само толерантността и човечността могат да донесат топлота между хората. И в този свят всичко има своето място. И понякога дори и най-малките неща са от голямо значение. Приказка, която ни казва, че единствено онзи, който има златна душа, е истински богат. Автор – Вилхем Хауф. Режисьор – Слави Маленов. Сценография – Васил Рокоманов. Музика – Мален Маленов. Рибарят и златната рибка.
ние се подаваме на края. Вещи на съблазънта, издаваме си глупостта, където се боим и ни желаем. Хитреците често използват глупците за своите си цели. Постигнат ли ги им обръщат гръб, и ние се подаваме на края. Но вещи на съблазънта, издаваме си глупостта, където се боим и желаем. Басни по Ла Фонтен. Моралът е душата на баснята, а разказът нейното тяло, казва Ла Фонтен. В спектакъла това тяло добива реална визия, която носи едновременно и човешкия недостатък, и метафоричния му животински образ. Ярките цветове, невероятната пластика на актьорите карат зрителя да повярва, че пред него не са хора в костюми, а истински животни, и превръща поучителните истории в приятно зрелище, което по забавен начин ни представя истината за самите нас. Идваме на този свят различни. Един е заек по душа, друг е лисица, трети лъв. Може е даже и овца. В този пъстър цирк житейски всеки има своя шанс. Чуждите неволи не усмивай. И от днес да не грешим, от басните се получете. С усмивка, сълзи или страх. Да не ставате за смях, не правете като тях. Халифът Щърк. Младият халиф на Багдад желая да бъде полезен на хората, да се доближи до тях и разбере проблемите им. Излизането от двореца е рисковано, уверява го великия везир, който предпочита развлеченията и спокойствието на дворцовия живот. Палатът се превръща в клетка за младия халиф и в него назрява мечта за полет извън тази клетка. И както става в приказките, появява се щастливия шанс. Научавайки тайна магическа дума, халифът и везирът се превръщат в щъркели. Но живота на птиците се оказва също тъй безрадостен, както живота на хората. Съдбата си прави лоша шега с двамата и те не могат да върнат човешкия си вид. Завинаги ще останат щъркели. Освен, ако с помощта на омагьосаната кукумявка не успеят да надхитрят злия магьосник Кашнур. Дали ще се справят? Един разказ за духовния порив на младия човек, който трябва да направи своя избор в правилна посока. Едно изключително оригинално съчетание на семпли загатващи декори с красиви и изразителни кукли – марионетки. Автор – Вилхелм Хауф. Режисьор – Славчо Маленов. Сценография – Силва Бачварова. Музика – Петър Цанков. Има неща, приятелю млад, които не могат да се връщат назад. Например, има щупени вази, петна по килима, лъжи като тази. Ау! Я-ту-ду-ду-да-ду-да! Моят голям Сан-Бернарски съвет е, щом дечица започвате нова игра, за минутка ви се спрете, проверете дали наистина е толкова добра. И отложете я, ако сте с чувство, ако сте с чувство, че пакост може би е. И отложете я, и отложете я, и отложете я, пакост може би е. Пакост ти знай, приятелю млад, извират от всякъде в избор богат. Лъжи и лъжички, малки измени, които ние вършим за смени, които ние вършим за смени. Много хубаво пееш! Пак много хубаво танцуваш!
Меко казано, всичко сън било е, значи. Сън, фантазия, игра. Сънищата. В сънищата се случват странни неща. Оживяват играчките. Кучето става куче-спасител. И не какво да е, а сам Бернарско. Костенурката е състезател от Формула 1. Кълвачът – професор. Картицата е шефът на подземния свят. Оживяват предметите. Леглото е вълшебно и лети. Възглавниците се превръщат в облаци, пътеки, планини и снежни преспи. Коравосърдечният става милостив и добронамерен. Глуповатият умен. Тъжните започват да се усмихват. Грозното се превръща в красиво. А дали лъжата ще се превърне в истина? Кой знае? Може би ако... В сънищата стават чудеса. В театъра също. Автор Валери Петров. Режисьор Леонард Капон. Сценография Крум Крумов. Музика Веселин Койчев. Словесен образ на ритъма и звученето на старейшината на народните инструменти – тъпана. Ритъм, който пулсира със сърцето, вибрира в кръвта и раздвижва цялата ни същност в жизнерадостен хармоничен танц – танцът на живота. Дълбоко от корените на народното творчество, ритъма на тумба-лумба изпълва душите ни с неподправена веселба и оптимизъм. Фрагментите му са картини от трудовия бит, любовните закачки и мистични преживявания на българина, представени със средствата на един различен, обреден куклен театър. Спектакълът е подходящ за всички, малки и големи. Режисьор Христина Арсенова. Сценография Емилиана Тотева. Музика български фолклор. Разбира се, това е малка част от нашия богат репертуар. И както се казва, елате ни на гости!